Риба няма, Майка ти шейба. Аз взех и фана, Ма той да само ми кажеше с кепа. Викам, ма наби ръка ти бъркай. Не му казаха, че си с кепа, ма няма това. Няма, той кепа бавно може да го видиш. Не може да го гребнеш. Това не е лъжица. Ако е някой здрав кеп с желязо така... И той е дебел, виж, с голямо дърво е даже. Здрав кеп, ама... Хващате го! Как се бори? За ушите! Дръж! Да ни се отдави, бе. Така, дай го направо въгъл, нека и там. Съглай мамките. Има ли още вътре? Има, те бяха или 5 или 6 бяха. Дребна каракула. А? Много дребна каракула викам. Браво. Голичка. Айде, Ай, си Ай, толкова. си топ. Трефи, пак. Само гледай да ги изпуснеш Ти такива. вече ще кажете, виж какво фанахме. А? Аз фанах, не съм аз. Те фанах, кой фанах? Теб не фанах. Майстор. Излез първо, после примятай кепа. Правя, че козата била майстор. Защото си гледа барабонките. Разбрали са? Ко? Козата е майстор, защото сама си прави барабонки. Майсторе. Майстор си е майстор, това фана. Аз се майстор. Може да тръгнеш да ги вземеш? Да. То толкова мъка беше. Те са някакво взети, бе. Как той толкова май? Много, какво? Не, добре. Ко си го може, па си го може, видя бе?